Меди Вали е класически винарски комплекс, изграден през 2007 година в село Смучево, в полите на югозападна Рила, на 630 метра надморска височина. Преди хилядолетия земите по средното течение на река Струма са били населявани от тракийското племе Меди. Освен с легендарния Спартак, медите са известни с развитото лозарство и винарство и с култа си към виното. Състои се от модерна винарска изба и 370 декара лозови масиви. Уникалният за лозарството теруар благоприятства отглеждането както на бели, така и на червени сортове. Винарската изба се състои от административна сграда и отделна изцяло покрита производствена част. Производствената част се състои от приемно отделение за преработка на гроздето, отделение за първично винопроизводство и съхранение на вината и цех за бутилиране. В подземието се намира избата за стареене на вината в бъчви и отделението за отлежаване на бутилираните вина при оптимални условия, температура и влажност преди реализацията им. През 2010 година в Меди Вали започва реализирането на новата концепция на винарната, чиято цел е да я превърне в перлата на българския югозапад. Започва създаването на интересни, богати, специфични теруарни вина със собствен стил и уникален характер, направени от специално селектирано за всеки сорт и тип вино грозде в оптимална зрялост. Атрактивното географско разположение на винарната, условията, с които разполага и изключително добрите вина, които предлага, отличени с престижни награди на национални и международни конкурси, превръщат Меди Вали в най-очарователната нова дестинация за винен туризъм.